Как се сглавя кинорик, използвайки уланзи? Лесно, трябва ни клетка за камерата и дръжка, която с един клик става едно цяло с ригът. Ще се нуждаем от рамо, което идва с две плочки. Едната се закрепва за дръжката, а другата за екрана. Моят избор е Atomos Ninja 5, рекордър и монитор. Тъй като той не работи с SD карти, му взех 1 терабайт SSD в дисково пространство от Samsung. А сега слагаме плочката на монитора, свързваме го към рамото и идва ред на аксесуарите. Този комплект съдържа зарядно, кълъв, протектор и всичко нужно за неговото прилагане. 2 батерии, сенник и рамка, на която се прикрепя. До тук добре, ригът изглежда фантастично, но какво ще праща информация? Отделно взимаме един HDMI кабел, пак от Atomos, за да подсигурим информацията, която се изпраща от камерата към монитора.